Законодателни промени, свързани с дуалното образование, трябва да бъдат инициирани до края на месец март. Около това решение се обявиха 60 народни представители от Образователната, Социалната и Икономическата комисии през миналата седмица. Целта е работодателите по-лесно да договарят договорите с учениците от професионалните направления. Министърът на образованието, господин Красимир Вълчев, обяви, че се води последователна политика по отношение на развитието на качествено дуално образование в България. Как се случва това за една от програмите, въведена през 2015 година, която вече съществува в няколко, може би в доста училища в страната? Ще говорим за швейцарския модел на образование с госпожа Петя Евтимова. Тя е при мен, бивш заместник министър на образованието, бивш заместник министър и на труда и социалната политика. Здравейте! Здравейте! В момента ръководител на проекта, нали така? Точно така. От 2015 година опитвате да наредите доминото в образователната ни система по швейцарски модел. Как точно се случва това и защо по швейцарски? Първо, тази система съществува в немско говорящите държави и се е доказала в Швейцария, Австрия и Германия като успешна система за подготовка на младите хора за пазара на труда. През 2015 година по искане на българското правителство за използване на швейцарска експертиза започва този проект в рамките на българо-швейцарската програма за сътрудничество за използване на швейцарските специалисти, които са опитни в дуалното обучение, така че да се пилотира дуалното обучение в 10 до 15 от български училища, да се види как при местни условия може да бъдат използвани основните принципи на функциониране на тази система, така че да се изгради български модел. За да не говорим за швейцарски модел в България, да говорим за български модел, базиран обаче на добрите практики от Швейцария. Аз това ще да ви попитам, как се пренася един модел от една държава в друга, която е много по-различна и като размер, и като местоположение, и вероятно като менталитет на хората. Така, ние не се опитваме да копираме този модел, защото не е възможно. Швейцарската образователна система има своите специфики, не е същото като при нас. Ние се опитваме да намерим българския начин да съществува тази система, така че наистина бизнесът да е доволен от качеството на завършващите професионалисти. Каква е целта ви? Какво точно правите чрез проекта Домино? Няколко са главните неща, които правим. Едно от тях е да изработим нови учебни програми и това е едно от най-ценните неща, в които използваме швейцарската експертиза. Учебни програми, които се пишат наистина от професионалисти от фирмите. Фирмите, които желаят да се сътрудничат с училища за подготовка на млади хора, ни предоставят специалисти, които заедно с експерти от Образователното министерство разписват новите учебни програми. Целта е да се учи по съвсем съвременни учебни материали, по съвременни учебни програми, в които са отразени най-новите технологии, постиженията в определена професия, за да може да се гарантира, че като завърши един млад човек, той ще може да се справи наистина в една реална среда с новите машини, с новите технологии. Тук говорим за професионалните гимназии, нали? Точно така. Другото, което правим е да свързваме училищата с фирмите. Може би много дълги години слушахме в България, че фирмите не са доволни от това, което дава образователната система. Образователната система твърдеше, че пък фирмите не винаги са точни в това какво искат. Какви професионалисти искат в един по-дълъг хоризонт след 5 години, след 10 години. А това е един модел, при който фирмите и училищата си изключват с партньорски споразумения, сътрудничат си и всъщност отговарят заедно за подготовката на тези млади хора. И тук може би е другия съществен модел, който се опитваме да наложим. В 11 и 12 клас учениците да работят на конкретни работни места 2 или 3 дни в седмицата. 2 или 3 дни от 5 в седмицата те работят, а не са на чиновете си в училище и не учат теория. Да. Това е изключително полезно, но кажете ни в кои професии се прилага в момента. Може би за зрителите е интересно и в кои градове има такъв модел. Само в София ли се случва това или в по-малки градове в страната? Както ви казах, това беше замислено като един пилотен модел с малко набра училища, но интересът се оказа толкова голям, че вече в третата година на функциониране на този проект ние имаме 32 училища в 19 български града. Между тях има както големи градове, така и малки. Професиите, които избрахме да пилотираме, са всъщност професиите, за които има най-голямо търсене в България. Това беше един от основните ни критерии. И това са главно машинни техници, електротехници, професии в сферата на туризма, например, готвач, ресторантьор. Мебелното производство също се оказа един сектор, в който има недостиг на професионалисти. Сектор с остър недостиг на работна ръка. Точно така. И
специално за мебелното производство, браншовата камера беше много настоятелна наистина да пилотираме и да включим и тази професия в първите професии, по които се изпробва този модел. Как определяте специалностите, освен необходимостта на пазара на труда? Как определяте специалностите, които да се включат във вашия проект? Аз, разглеждайки сайта, видях, че всяка година те са различни. Или просто добавяте нови и нови училища и нови и нови специалности, по които да се обучават децата? Ние имахме един така наречен форум за дуално обучение. Това е една структура, която включва над 80 представители на бизнеса, на синдикатите, на работодателските организации, на държавните институции, които ежегодно разглежда предложенията за включване на професии и решава кои от тях може да бъдат включени. Разбира се, другия много важен фактор е дали има достатъчно фирми, които желаят да си сътрудничат с училищата в този сектор, защото има сектори, в които има недостиг, но все още фирмите не са озряли до там да се включат активно в този процес на подготовка на професионалисти, тъй като системата не е безплатна за бизнеса, напротив, тя струва на бизнеса разходи за възнаграждение на учениците, разходи за възнаграждение на наставници, разходи свързани с осигуряване на материали. Така че другия съществен момент беше не само, освен търсенето на тези професии, готовността на фирмите от определен бранш да си сътрудничат с училищата. Кои са тези браншове, в които им беше по-трудно да възприемат тази промяна и кои са пък секторите, в които швейцарският така наречен модел, българският, се прилага най-успешно? Най-голям брой фирми, проекта вече има 170 фирми партньори, което е така един значителен брой, са от секторите машиностроене, електротехника, енергетика, туризъм и мебелно производство, както вече ви казах, и от минната промишленост имаме малко участие. Все още на някои места туризма е прекалено плах. Имаме градове, както морски, така и зимни курорти, които са много активни, но имаме и такива, които все още, не познавайки тази система, са твърде плахи да се включат. Може би изчакват да видят резултати от нея, за да усетят сами какви са ползите. Но във всички случаи търсенето от страна на фирмите изпреварва предлагането. Тоест, ние не сме в състояние да удовлетворим всички искания, което може би показва колко наистина остра е нуждата от професионалисти в почти във всички браншове. Почти във всички браншове и не само средни специалисти. Аз искам да ви попитам, госпожа Евтимова, тъй като знаем, че много остър недостиг има и на IT специалисти в България. В много фирми се търсят. Преди вас тук беше и експертът по киберсигурност господин Борис Гончаров, който пък каза, че сега с въвеждането на регламента за защита на личните данни от Европейския съюз ще ни трябват и над 45 000 човека, които да са професионалисти в администрацията. Тези кадри, възможно ли е да бъдат обучени по такъв проект, подобен на Домино? Как мислите? Да, възможно е и искам да кажа, че ние наистина работим много активно с Министерството на образованието и министър Вълчев, както споменахте, наистина е много ангажиран с тази тема, тъй като проектът свършва след година и половина. Целта ни е в тази година и половина ние да го направим така, че системата да продължи да работи като нормална държавна политика в областта на професионалното образование и след приключването му, правейки тези законодателни промени, които споменахте в началото, както и осигуряване на достатъчно средства от държавния бюджет за системата. Споменах в началото законодателните промени и на зрителите ни. Нека отново да повторим, 60 депутати се споразумяха до края на март да бъдат инициирани такива законодателни промени за улесняване на назначаването именно на кадри от работодателите. В какво се очаква обаче да се изразяват точно тези промени и от кога трябва да влязат в сила реално? И в момента дуалното обучение е легална форма на обучение спрямо съществуващото законодателство. Кодекс на труда, закон за професионалното образование и обучение. И е нормално 3 години след старта да се появят предложения за усъвършенстване на системата. И тези предложения идват от страна на работодателите и се отнасят главно до, например, изясняване на въпроса как се отнася отпуск по кодекса на труда спрямо ваканцията на учениците. Те са ваканция, знаете, в същото време по кодекса на труда им се полага отпуск. Как се съотнасят здравните осигуровки за тях? Те са осигурени от държавата, работодателите в същото време трябва да ги осигуряват, получава се един двоен режим. За кои социални рискове трябва да бъдат осигурени, докато са на трудов договор при работодателя? Други предложения дошли от работодателите са свързани с това да се гарантират
здравето и сигурността на учениците, все пак те са непълнолетни докато работят. И това предложение е свързано с въвеждането на ясни критерии в законите за фирмите, които могат да обучават ученици, какви условия те трябва да могат да предоставят, да се създаде един публичен регистър на тези фирми към Министерство на икономиката, за да има прозрачност и родители и ученици да могат да видят фирмите, в които ще работят, отговарят ли на тези критерии. В какъв срок е възможно да се случи всичко това? Предвид сроковете, които са дадени в комисиите на парламента и ритмичността на учебните години, искрено се надявам най-късно юли месец тези промени да бъдат на лице, така че за новата учебна година през септември вече да бъдат факт. Включително и регистър. Да. Вие като бивш заместник министър на образованието, как мислите, кои са основните причини сега да се акцентира върху това? Защо след като бизнесът каза, че има толкова рязък спад на средни специалисти и не само, казахме и на IT специалисти, защо това не се направи преди години? Защо чак сега се сещаме, госпожо Евтимов? Може би наистина последните 20-25 години професионалното образование загуби много от престижността си, защото се явиха и много други проблеми в образователната система. Знаете, проблемите с отпадащите ученици, проблемите с грамотността. И то някак си остана на заден план. Направиха се опити през годините. Не мога да кажа, че не са правени. Има успешни практики, като ученическите проекти, ученически практики, студентски практики, но те бяха така епизодични опити, мога да кажа. Сега, наистина, като че ли назря времето за такава рязка промяна в професионалното образование, не само за издигане на престижа, но наистина ориентиране на професионалното образование наистина към нуждите на бизнеса, на това, което фирмите искат. И може би фирмите и сега озряха за това сътрудничество. Само това, само престижа ли е причината за липсата на интерес от много млади хора към тези професии? Понякога липсата на информация също е причина. Много често се натъкваме на това, че родителите, чувайки професията машинен техник, си представят едно дете омазано в масло, което отдавна не е така. Всъщност те работят в лаборатории с бели пристилки, почти всички от тези професии в машиностроенето, електротехниката, енергетиката са главно вече компютърно базирани, компютърно ориентирани. И фирмите сега полагат много грижи да поканят родителите да видят, че всъщност професионалното образование вече не се свързва само с лоши условия на труд, ако мога така да кажа, а напротив, много са развити технологиите вече и има много примери в страната, когато завършили професионално образование, получават и много по-големи възнаграждения от висшисти. За финал сигурно много и родители и учители ви гледат в момента. Нека кажем, смятате ли, вярвате ли, че проекти като вашия първо ще стават все повече и второ, мислите ли, че те пък могат да мотивират родителите и учениците да се насочат отново към тези професии? Първо, вярвам, че няма да има повече проекти, а това ще стане наистина държавна политика. И се надявам родители и ученици наистина да видят ползите и да чуят колко полезна е тази система, когато имаме повече завършили. Няма нужда ние да рекламираме една система. Най-добра реклама за нея ще бъдат тези, които са завършили тяхната реализация на пазара на труда, което ще стане видимо в следващите 2-3 години. Много ви благодаря за това участие и за представянето на проекта Домино съвместно с Министерството на образованието. Дано наистина да стане една държавна политика, а не проекти, както казвате. Благодаря ви отново. Петя Евтимова, бивш заместник министър на образованието и ръководител на проекта Домино, беше мой гост по темата за важността на дуалното образование и развитието му в България. Продължаваме с прогнозата за времето. Новините са в 8:30. Останете с нас.